направи. Вчера направих една катастрофа. Ще ти пиша глава. Добре, ще пишем. Тъй. Ай, днеска ми идеш, дам един шанс. Ще кажа една гатън. Добре. Идваш един тунел. Да. Влизаш 2 сетини, що е то? То много ясно кола. Кола, ама БМВ ли, Мерцедес си? Тя. Пиши. Остави, не може да има втори шанс. Добре. Влизаш един тунел. Влизаш една сетина, що е то? То много ясно, мотор. Мотора, ама Кавазаки ли, Сузуки ли? Тя. Сега ще пиша. Господин Костай, виждам, че много си гатанките, да ви казвам една. Да, казвай. Влизаш в тунел. Тъй. Висок сака се плаш, кое е то? То не е ясно простутка. Майка ти ми се страхи.